Стоян Михайловски Напред Напред живота е сражение. Напред и прав всегда ходи. Напред, макар към поражение, ако ще паднеш, прав падни. Напред целта си не забравяй. Напред, напред поправи път. Назад не гледай, не оставяй безплодно дните да тикат. Напред, с труд и ум и дързост се вдигат цели планини. Напред, тук долу има всяка мъдрост, в таз само думица стои. Че ще пропаднеш, що ти става? Не пада вечни идеал. След тебе друг ще продължава, защото си вършил и мечтал. Ще дойде друг да доискара несвършените ти дела. Без свършек нищо не остава. Без край е само мисълта. Създавайте и на времето не гледайте като на враг. Еднъж създаденото нещо не може да загине пак. На работа и без почивка, без страх и без душевен смут. Светата Божия десница бди върху човешки труд напред, о ратници избрани, о първозвани труженици, напред, каквото и да стане, и земни и шар да се срути. Не чакайте всегда с полука, но в себе вярвайте всегда. Таква се земната наука. Напред, бащи, напред, деца.